идват и се жалват постоянно за нещо, за не знам си какво, за сметки за то. Ама от какво ли не? Само това ли са хората в този санданс, които нямат пари да си плащаме? Само това ли са хората, които страдат от този живот, бе? Ние сме били много богати този сандански, бе. Не ви е срам, бе, постоянно да седите някъде и да не търсите някакво решение на тия въпроси? Не ви е срам да седите само и да плаете по фейсбуците, бе? Знаете ли какво? Сдружението на Сандански така притисна чест през тази една седмица, че реално ще има корекции на фактурите и на сметките. Реално! Но сега съжалявам, че го направихме, защото ние събрахме много голям страх да се изправиме очи в очи с тези монополи. И сега разбирам, че не е имало за какво. Сега разбирам, че ние си заслужаваме това, което се случва. Знаете ли, че още в понеделник ще почеха сметките да бъдат променени и че сме се преборили тези писма, които се получават, че ще има начислена лихва, да бъдат обявени за нищожни. И лично борда на директорите на ЧЕЗ ги е забранил. И смело от тази трибуна мога да кажа, че ако някой от градовете, представители на ЧЕЗ, продължават да изпращат такива писма или да манипулират хората, до вторник, сряда ще бъдат уволнени от нас. И ще бъдат те само уволнени. Днес са обявени един от най-големите протести в България. Пак и Сандански ще е мълчалив. Това ли заслужаваме ние? Това ли е Сандански? Всеки се плаче от нещо, от банки, от мобилни оператори, от различни монополи. Визирате УВЕКС като монопол, визирате всичко. Да, ние имаме изготвена стратегия, юристите работят. И сега следващите стъпки са ли да се обърнем и към общината, за да разберат защо поискахме тази оставка. В един момент всичко живо пещи, а тук виждаме няколко стоти души. Нормално ли е? Кажете. Ако не е нормално, аз не знам още какво трябва да направим. Но въпреки това, днес, както сме обещали, ще излезем на мирно шествие и ще отидем на главен път 79, за да покажем, че страх няма. За да покажем, че дори и малко хора тук, пак сме горди българи. Но казвам, че ако хората не си помогнем сами, изцяло се съгласявам, че си заслужаваме 23 годишно управление. Изцяло си заслужаваме абсолютно всичко, което се случва с нас. Как мислите, че може да се оправят нещата, когато си седиме вкъщи? Никак! Ненормалниците от парламента във вторник се разпускат и тръгват да си правят изборите. Съгласни ли се да се продадете дори този път и за 100 лева? И те в един момент ще виждате какви, не знам как да го кажа, милиони или милиарди или суми измъкват за един мандат от 4 години. Още в началото на протестите го казахме, че вие, хората, трябва да решите. Трябва ли да има парламент? Не трябва ли да има? Как да се управлява тази държава? Виждате, че по никакъв начин никой не иска да управлява. Защо? Защото всички са бръкнали в кацата сме. Всички ли имат бурканчета в швейцарски банки? И сега им е доста неудобно да тръгнат и да бъркат в системата на монопола. Добре, те точно това се надяват. Днеска да са 50, утре да са 30, други ден 10 и накрая да остане един малумен, който ще го вкарат в фурница и готово. На това се надяват. И пак ще останат дори и малкото, което е останало в България, 5-6 милиона, пак ще си плащат. Тези договори, вие не можахте ли да разберете, че с 50 годишна давност не са от днеска за утре? Че като протестираме един ден и някой ще хване да скъса договора. Няма как да стане. Че някой ще отнеме лицензите на ЕРП-та. Също няма как да стане. Единственото нещо, което можем ние да се преборим е реална либерализация, да си върнем разпределителната мрежа, тъй като важното е, че тези ненормалници
са продали разпределителната мрежа. Дори да изгоним и ЧЕЗ, и ЕВН, и Енергопро, разпределителната мрежа е на тях. На тях. Ние им отнемаме лиценза за ЕРП. Обаче, разпределителната мрежа си остава тяхна. Те ще продължават дори и по друго наименование фирми да дойдат, те ще продължават да не смучат през тия фирми. Защото те ни смучат. Нищо друго не брат, разбирате ли? Вчера Людмила Манова е имала разговор отново с ЧЕЗ, който е бил доста остър. Едно благоевградско село е било без електричество. Мога да ви гарантирам, че селото още днеска има ток. Защо? Защото се подкрепя един с друг град и знаят, че сме сила. В един момент, когато разберат, че ние не сме сила, не само това древно селце, а и ние ще останем без ток. Категорично заявявам това, което е постигнало Сдружението и Сдружението се застава за думите. Електрозахранването няма да бъде прекъсвано. Няма да бъде по никакъв начин, защото сме им казали, че ще ги изхвърлиме ние, ако по някакъв начин посегнат на някой. Това, което сме искали от тях, е да сравнят сметките за 2011 година, декември месец, януари и февруари, с сметките за 2012-2013 година, декември, януари и февруари. Сандански има метеорологична станция. Да дойдат да си осреднат и температурите. Какви са били миналата година, какви са сега. Или Сиреч, какво ще рече това? Ако миналата година сме заплатили 100 лева ток, а тази година ни е 400 лева, да дойдат да си направят всички тия проучвания, а не с тези глупави проверки, дето ги правят, да си направят проучванията, да добавят реално 20% увеличение на тока, които ги е наложило държавата в лицето на ДКЕВР, и да платиме ток от 120 лева, а не от 400. И сме им поставили условия, че ако това нещо не се случи до 2 седмици, спираме да преговаряме с тях и ги изхвърляме от всеки един град. И само едно нещо ще кажа. Служителите на ЧЕЗ в Сандански да спрат да дразнат населението. Защото вече има първите постъпи за тяхното уволнение. Да знаят, че тази компания ЧЕЗ, за да си запази собствения гръб, ще изхвърли първо тях. Но ако те са съграждани наши, ще казват истината. А не да казват някакви и да правят някакви проверки с някакви протоколчета, с които са извинения пред всички вас, може да си избършим само задниците. Нищо друго. Да спрат да дразнат хората, да спрат с тези писма за изключване, лихви и така нататък. Защото колко лихви имат те да връщат на народа, бедна им е фантазията. Господ 3 живота да им даде, няма да им стигне време да си върнат парите към народа. Сега ще чуете основно какво е подготвило Сдружението и моля от тук натам всеки един, който идва в неговия си офис, защото сме казали, че този офис на Сдружението е на всички вас, не е на нас, и дава някакви конкретни сигнали и жалби, било към УВЕКС, било към сметосъбиране, било към еди какво си, да стои за тези думи и днес да бъде тук. Да стои. Знам, че всичките виждате в лицето на УВЕКС монопол. Ще го провериме и аз като гражданин виждам там монопол. Също виждаме, че и нашата община, ако не се лъжи господин Виданов, и имаше наскоро едно изнасяне, че Сандански и Кресна са най-непрозрачните общини. Как го доказахме това нещо? Поне лично ние как се убедихме? Конкурса за управители на общински фирми е обявен на 27 февруари и е прекъснал на 8 март. Спряно е подаването на документи. Добре, къде беше публикувано това нещо? Защо го няма в бюрото по труда? Защо го няма абсолютно никъде? Защо навсякъде стои официалния сайт на община Сандански, sandanskibg.org, а той е променен на sandanskibg.com? Добре, някой ако иска да кандидатства по тези така овакантени длъжности, аз не мога да кандидатствам, защото съм средно образование и военно. Там трябва висшист и той инженер.
но го казвам така, да знаят, да чуят хората от общината. Ако някой иска да кандидатства, как да намери бе, мамо момечка, тия условия? И после, ама никой не се яви, освен еди кой си. Та много ясно. Ти ако не знаеш, че някъде продават хляб, как да да си купиш хляб, бе? Няма как. Сега, господин Цонев ще зачете няколко неща, които Сдружението искаме да поставим на дневен ред, било и към държавни, било и към общински институции, на които ще искаме отговор много бързо. Някъде около седмица.